DeepSeek R1 е последният модел от Китай, който разбуни духовете, срути пазарите и стресна сам Алтман от OpenAI, защото не отстъпва на ChatGPT и е open source, което означава, че всеки може да го ползва безплатно и без ограничения. И за да не останеш по-назад от другите, ще ти покажа как да го подкараш и ти на твоя компютър. Аз ползвам Adam Studio, в което можеш да изтеглиш моделите и да ги пуснеш локално на твоята машина. От лупичката добавяме нови модели и ето го DeepSeek. Вариантът на моделът, който бие OpenAI, изисква малък дейта център и сметката за тока вероятно ще бъде колкото БВП-то на България, така че освен ако скоро не си пазарувал в Nvidia, аз бих изтеглил по-малък дестилиран вариант. Ако не си сигурен кой да вземеш, пушни с най-малкия и надграждай ако прецениш. Аз взимам този, дестилиран 7 милиарда параметра. Дестилиран в случая означава, че е трениран с помощта на оригиналния бехемот и затова наследява много от качествата на големия модел в по-малък размер. Веднъж изтеглен, трябва да го заредим в паметта, което означава, че трябва да имаш поне толкова гигабайта RAM. И сега остана да му зададем въпрос. Преди да отговорим, моделът си взима време да помисли, както би направи човек при по-труден въпрос. Това е така нареченият chain of thought или верига от мисли, което прави моделът по-добър в по-сложните задачи. Може би не във всички. Но все пак това е страхотна крачка напред в технологиите за изкуствен интелект и вече и ти знаеш как да се възползваш от него.